Gospodine predsjedniče, evo danas ste ponovo susreli sa ambasadorom Republike Bugarske, gospodinom Ratkom Lajkovim. O čemu je bilo reči? Pa ovako, danas je ambasador Republike Bugarske u Srbiji, gospodin Vlajkov, bio u radnoj poseti Dimitrovdu, a vezano za projekte koje finansira Republika Bugarska. Jedan projekat koji smo mi već dobili, u kojoj stvari u fazi realizacije, to je projekat osvetljenja i dovođenja niskonaponske mreže na spomen kosturnicu Pametnik u opšte izredište, a u sklopu programa Republike Bugarske za osnaživanje turističkih kapaciteta za opštine. I mogu da kažem da sam imao priliku da pokažem ambasadoru ono što je projektom planirano i što će krenuti ovih dana u punu realizaciju, obzirom da je završen tender, da je izvođač izabran, da je uveden u posao i u narednih 45 radna dana će ovo sve biti i završeno. Posjetili smo tri tačke koje ste vi sami mogli da vidite, to je sam početak, odakle će krenuti niskonaponska mreža i javna rasveta, kablovi, onda deo kod manastira, manastirskog kompleksa da kažem, tamo gde će biti javna rasveta same raskrsnice i parking prostora, kao i niskonaponska mreža za manastirski kompleks i naravno na kraju plato ispred pametnika, tamo gde treba da bude takođe javna rasveta postavljena i niskonaponska mreža, a gde mi planiramo, kad završimo taj projekat, da odradimo i urbanističko rešenje za izgradnju kompletnog kompleksa pametnika. Nakon toga smo imali priliku da pokažemo gospodinu ambasadoru ono što smo mi zamislili, čime smo konkurisali na novom pozivu, a to je zamena ovih ishabanih tartan staza na igralištima za mali fudbal i za košarku i nadamo se da ćemo i tamo proći, pa smo eto pokazali ambasadoru da nismo bez razloga to tražili, nego da je već to sve ishabano i mora znači da se menja. Mi naravno pokušavamo na sve načine, tu nam je Republika Bugarska dosta pomogla sa mnogim projektima, pa se nadamo da ćemo i tu proći. I na kraju smo i pokazali jedan projekat iz EU Progresa koji smo radili, a to su tribine, kako smo to završili u toku 2019. godine. Gospodin Vlajkov, ako tka mogu da kaže, od novo idete s Kubovi novini u Carigradu? Točno tako je. Naša započnost tva, če това, което разказа господин Кмета, беше свързано преди всичко да направим един цялостен преглед на проекта, свързан с изграждане на качествена туристическа инфраструктура в района на Нешко връх и прилежащите територии. Аз съм безкрайно благодарен на господин кмета Владица Димитров и на председателя на Общинския съвет господин Зоран Джуров за възможността на място реално да видим различните етапи, по които ще се реализира проекта. Както знаете, през 2019 година това беше най-големия проект по помощта за развитие на България в Сърбия. Аз така изказвам специално благодарност, че въпреки огромните бюрократични трудности, които се срещнаха, в края на годината вече започва реалната работа. Имам уверението на господин кмета, че в рамките на следващите, може би, 3 месеца някъде, този проект 3-4 месеца, в зависимост от зимното време, ще се реализира. Огледахме на място на Нешко връх нещо, което за мен е от една страна много вълнуващо, но от друга страна е много перспективно, от гледна точка на туризма, който е много важен за хората в Цариброд, а и за нас българите, когато идваме в Цариброд. Там наистина в перспектива ще се получи един чудесен комплекс, който ще съдържа паметника, светиня, и за българи, и за сърби, един мемориален комплекс, възможности за туризъм и най-важното, когато завърши тази фаза на проекта, който, както казах, е най-големия за по помощта на развитие на България за Сърби през 2019 година, тогава паметника вечер ще свети, ще се вижда и от колите минаващи по магистралата, и от хората в Цариброд, и от хората от Калотина и КПП-то и тази част на България. Това ще бъде наистина нещо много символично, нещо много силно, което от една страна ще ни кара да си спомним миналото и от друга страна ще ни кара никога да не
вървим по този път, точно обратния. Удовлетворен съм много от така, идеите, с които бях запознат, включително, както ме попитахте, хубавата новина, вероятно ще се реализира след около 2 месеца, може би, или 3, когато ще бъде, така мога да предвида с много голяма степен на вероятност и да се ангажирам дори с това, ще бъде одобрено финансирането по проекта за смяната на настилките на спортната площадка. Това наистина ще бъде още един принос на България към възможността младите хора от Цариброд да спортуват. А и тук, на това място, много често се така, провеждат срещи между български отбори от България и от Цариброд. Изключително така съм удовлетворен от разговора, който имахме в общината. Обсъдихме така въпроси, които са свързани с нашето бъдещо сътрудничество. Дори коментирахме въпроса, който е важен за хората от Цариброд, важен, ако щете, и за всички българи. Така, очакваното одобрение в Народната скупщина на закона за промяна на териториалното устройство и вече окончателното въвеждане на името Цариброд. Изобщо целият ни разговор премина в много конструктивен дух и още веднъж доказа отличното сътрудничество, което българската държава и българското посолство в Белград имат с кмета на общината господин Владица Димитров, с председателя на общинския съвет господин Зоран Джуров и с всички хора в Цариброд. Наистина удоволствие, когато говорим на един и същ език и в буквалния, в преносния смисъл на думата, тъй като гледаме заедно напред. Колеги, може само от какво значение за местната общност ще бъдат тези проекти, реализацията всъщност? Ами от изключително непосредствено, ако минем към този проект, който е в момента свързан с паметник и с Нешко връх, той е свързан с възможността за така разширяване на туристически интерес. И в същото време имаме една много възпитателна цел и за хората от Цариброд и от тази страна на границата и за българите. И друг път сме разговаряли днес отново по време на разговора тук в общината, коментирахме с господин кмета и с господин председателя на общинския съвет. Колко интересно място се превръща Цариброд за, да кажем, деца, ученици от България, които могат да дойдат да видят паметника, положат цветя на паметника на Васил Левски, паметника на Христо Ботев, убеден съм до края на учебната година, паметника на светите брати Кирил и Методи в гимназията и да отидат на паметника на Нешко връх, когато вече инфраструктурата се подобри, а вечер да се гледа. Това има едно огромно и възпитателно значение и в същото време така, наистина за туристите може да бъде интересно. И това са все усилия, които се така полагат и това отношение отново искам да благодаря на общината, на кмета, за усилията, които се полагат за запазване на българщината, която е свързана не само с такъв тип дейности, свързана и с усилия в областта на образованието, на медиите. Изобщо Цариброд, както и друг път съм казал, един град с бъдеще и това бъдеще минава през запазване и развитие на българщината.